Здравейте, приятели пчелари! Днес е 8 юни 2021 година. Намираме се в Кривина. Липата цъфна тази година с около 2 седмици закъснение. Предните години разцъфваше около 25 май. Но тази година най-ранните липи разцъфнаха днес 8 май. Дървото направо жужи. Нямаха търпение пчеличките. Акацията почти прецъфтя. Дъждовете тук последните дни помогнаха. И сега пчеличките нямаха търпение за липата. Добре, че цъфна. Иначе пак ще да почнат да мислят за глупости пчеличките, както стана след трапицата. Това е от нас. Пожелаваме ви успех и добър добив тази година. Чао, чао!